е паднала. Само виждам и там. Хайди, значи ти умря. Ето го един мазен файтер, Юри Бойка. След малко ще го видите как скача Малък Голям. Сега да отивам да си взимам велосипеда. И като се кача горе и ще го пусна. Опа! Брат, да, съм на 10-та скорост, какво искам да се... Зрителите абсолютно нещо не сте чули. Аз съм един наркоман. Опа! Аз съм един наркоман по сутрата, без вече. Искам да ви сговорвам едни работи. Така, първо искам да се абонирате за канализацията. След това искам да лайквате и да споделяте този мечус. Иначе каза, че ако не ударите камбаните на шипка, ако не ударите камбаните на YouTube, каза, че ще ви такова, ще спре да качва клипове. Да. Чухте ли? Yes. И каза, че повече няма да качва, ако не удрате камбаните. Камбаните, ето сега чакам и Бобито. Чепахи ме чепа, а. Не, базикаме се, всичко това е измама. Ние тук вакара. И сега хора, както ви казахме още за, че сме на Малък Голям, сега се прекръстим. И отиваме да го скачаме. Оп! Първи път на Малък Голям. За днес къща. Перфект. Без пераш. Успит. Майко, брат! Знаеш къде скоч? Брат, чай бе, ти се напия в капа! Няма да ти се вижда лицето, бе. Е, тук е ли?
гледайте сега. Сега ми много стикерчи. Тич така. Нали бе, пеца? Да. Сега ще учим да играем по-друга. И сега ще си покажеш лицето. Така, байкери. Днеска Теди пъпаше към може би 4 дена. Това е може би последния. И нали ще има и друг леп. Просто нямам закъснението ми. Просто нямаше кога да кача клип. Като цял да. И сега ще правим още едно спускане. Така че моля ви се, ако си останали до сега, ще ви покажа колко са, не са се абонирали за канала. Ето тук. И моля ви се да се абонирате, да лайкнете клипа и да. Ай, чао! Се видим след малко. Е, научих се, бе. Чакай, аз снимам. Аде, да са парни. Давай. Не, поди. Айде, хубаво, само ети, давай. Да. Аз да. Оп, оп! Ауе! Вижу. Къде падна? Къде падна? Значи е там. Нищо направих. И там виж как съм убрал всичките храсти. Брат, не знам. Там нещо направи, е там, наскока нещо паднах много на криво. Спуснах се от педалите. Ах, брат, целе съм в тръни. Ама легна на земята, падна ме. Еми, виж, и тук се осувах. Брат, добре, че го снимах. Дай се много го видя. Я. Искам да го видя. Не е паднал. Само виждам и там. Хайди, значи ти умря. Значи ти умря. Гледай, че го хора. Някак.
пад, викам, че спаднал. Ачи, сахара. Така, дупка направихме. И сега пак ще скачаме. Я Бог да напази. Не, ти. Майко, направо! Видя ли го е? Ще е да умра! Е, за това ти казах да ми говориш така! Много по-голям го направихме. Мече по, ке мече по. По мече по, ке мече по. О-о.